казвам се Ивайло и съм част от екипа на Allman Studio. В това видео искам да ви покажа нашия нов продукт Standard Desk. Standard Desk е бюро, което може да поставите върху вашето съществуващо бюро или маса и така много лесно да сменяте позицията на тялото си. Standard Desk има два пода. Един валът, на който стои лаптоп или монитор, и един голям работен под, на който стоят клавиатурата, мишката и вашите вещи. Когато искате да седнете, това може да стане много лесно, само с две движения. И сега ще покажа как. Така, когато погледнете месточат на потовете, не е нужно да махате никакви вещи от тях. Когато искате да станете, пак по същия начин местите потовете. Ако искате да видите на живо модела, заповядайте в нашия офис. Чакаме ви.